За всички ученици ще се грижат 73 520 учители. В 43 държави 30 000 български деца ще се учат в 398 неделни училища и в две български държавни. Това заяви още премиерът. По думите му, 507 училища са с завършени ремонтни дейности, а в тези, които все още не са приключили, процесът е организиран така, че да не пречи на учащите. Освен това са проверени 584 автобуса, като са издадени 200 предписания за малки технически проблеми, уточни още Денков. По темата за дигитализацията премиерът допълни. Всички учебници до 7 клас ще бъдат дигитализирани до първия учебен ден, ще бъдат налични в дигиталната раница и както някои от медиите ни изпревариха, някои от издателствата вече добавиха и учебници пособия, помагала с виртуална реалност, така че този процес върви. Имаме нововъведения и в здравно информационната система, като тези бележки, за които споменах, ще се издават не само от личните лекари, те ще се издават и от медицинските специалисти, от болнична и извънболнична помощ, но без да е написана диагнозата, за да запазим тази информация за чисто медицински цели. Допълнително по инициатива на екипа в Министерство на образованието и науката беше променена наредбата, така че за национално външно оценяване след 4, 7 и 10 клас ще има допълнителна дата за явяване на такова оценяване, но това ще се случва само по обективни причини, медицински или някакви други, които са удостоверени с съответните документи. Предвижда се още и еднократна помощ за 166 000 ученици по 300 лева, които ще получат в началото на първи и втори срок.